Предизвиках се. Предизвиках се да бъда в добра физическа форма, въпреки моите 50 плюс години, или всъщност може би точно заради тях. Шегувах се преди време, че след 50-те или пиеш хапчета, или започваш да спортуваш, ако до този момент не си го направил. И понеже темата е толкова вълнуваща за мен, толкова специална, се предизвиках да споделя моята лична трансформация през следващата една година в публичното пространство. Започвайки от днес, ден първи, днес сме 8 март 2025 година. В това пътешествие с мен ще бъде неизбежно и Рико. Сега ще ви го покажа. Рико Бой. Всъщност, той е до някъде и причината за тази моя промяна, но за това ще ви разкажа в следващото видео.